Здравейте, мили мами и татковци! Аз съм Ванеса и съм на 21 години. Уча предучилищна педагогика с английски език в Софийския университет. Избрах тази специалност, защото обичам децата и тяхната невинна, непредсказуема и енергийна същност, слънчево-лудният им смях и тяхното неразбираемо бръщолевене и сладурско кикотене. Има много хобита и интереси. Обожавам музиката, танците, астрологията, изкуството във всичките му форми и най-вече литературата. Имам опит с деца от 3 до 7 годишна възраст, тъй като миналата година имах удоволствието да преподавам английски език в детска градина. Там научих, че децата, освен че са много забавни, за да работиш с тях трябва да си много отговорен. Разбрах, че детето е една планетна система, в която е единственото слънчице. Ще се радвам, когато най-близките планети до слънчицето са далеч или са заети, аз да бъда вашият лунен спътник, който ще пусне щорите, ще прочете приказката за лека нощ и ще загаси лампата.